че сте тук. Сега за нашите зрители и Ивайло Нойзи Цветков, Пламена Игнатова от Клуб Z и Веселин Стойнев, също колега журналист Дневник и Deutsche Welle, мога да спомена тук. Чудесно. Здравейте и добре дошли. Радвам се, че сте тук точно в такъв формат. Да започнем с вота на недоверие. Имаме обаче още други любопитни интриги политически, които да обсъдим, включително и ситуацията в София със столични общински съвети, трудността да се изберат председател. Но първо, вота на недоверие летяха допреди малко призиви за оставки. Изненадаха ли ви поведението и позициите в залата? Или по-скоро гледаме един епизод, който се повтаря. Едно повторение. Едно дежавю. Първо да ти честити венчилото. Благодаря. Да сте живи и здрави, защото с тебе не сме се виждали през това време. Кумовете също и така нататък. Дълги години щастие. Благодаря. Да влезем вече и веднага, в същество. Да. Ами какво? Вота на недоверие ще някакво поредно действие от един и същи театър, който наблюдаваме според мен от известно време. Тоест в голямата схема на нещата от много време, но понеже говорим сега за така наречената сглобка и прочие и прочие, аз не мисля, че той ще доведе до каквито и да било по-сериозни трусове. Добре, Пламена? Мисля, че вие двамата добре го обобщихте с думата дежавю и действие, което гледаме непрекъснато. Освен това, чисто математически, добре зрителите да знаят, че за вот на недоверие са нужни 121 гласа, а вносителите имат доста по-малко. Господин Стойнев, вие какво виждате? Подготвили сте се между другото и гледахте дискусиите. Да, направих си труда да прочета мотивите. Би казал, че вота на концептуално ниво е доста ниско ниво. Ето само ще дам два примера. Създава му се обективно усещане, тук имаме колега философ, обективно усещане, че решенията в сферата на сигурността и отбраната се взимат на база, не на база реални нужди, а отново в услуга на чужди икономически и политически интереси. Това било обективно усещане. Отделно отново се говори за чужди войски, при условие, че ние вече от 20 години сме в НАТО и тази бригада, която се формира от съюзнически сили в Ямбол и все по-голямото задълбочаване на това сътрудничество с партньорите, италианци, румънци и така нататък, не са чужди войски, те са съюзнически войски. Чуждите и по докладите на ДАНС и на НРС в годишните им доклади за националната сигурност, заплахата е от Русия, не от другаде, а в момента русофилските партии в парламента критикуват точно това интегриране. Може и само сам, последно... Да, Току-що понеже чух и реплики от Борислав Гуцанов, от БСП и от Костадин Костадинов. Това е едно изключително кръчмарско и махленско ниво. Гуцанов, например, казва към военния министър: ниско ниво, безочие, нахалство, вие сте срам за армията. Към премиера Денков, че това е правителство на националното предателство, на слугинажа и далаверата. Към Тагарев Костадин Костадинов казва, че е за затвора. А тези хора, ако нямаха депутатски имунитет, може би отдавна щяха да са дадени на съд вече. И моето допълнение към това, което Весо току-що каза, е, че един от основните говорители на този вот е депутатът от Възраждане Тренчев, който лично аз ще запомня завинаги с това, че отиде в най-авторитетното предаване на обществената телевизия и каза, че единствената критика, която има към Владимир Путин, е, че не е направил блицкриг в Украина. Толкова от мен за този дебат. Ами аз не знам и аз какво да добавя. Ще кажа само, че това противоборство, което стига до крещендо, очевидно и в парламента, разбира се, че ще продължи, защото то по един и друг начин, особено на фона на резултатите на Ваня Григорова в София, под това го подчертавам много дебело, изведнъж на всички проруски леви или не знам какви да ги наричам сили, като че ли се почувстваха се едно, са им поникнали някакви криле, което според мен, разбира се, е измамно чувство, защото не може само на принципа на левия популизъм да врещиш, може би това е силна дума, но нещо такова се получава. Да врещиш срещу нещо, което мисля, че отдавна сме го изяснили, именно на къде гледаме и къде сме тръгнали. В този смисъл тук трябва да се подчертая, разбира се, ролята на ППДБ, които с цената на изключителни, би ги нарекал, компромиси, на ръба на моралния прецепт и така нататък, всъщност закрепва цялата тази конструкция, която се опитва и, разбира се, поне декларативно гледа на Запад. Говорихме още от рано сутринта с други мои гости за това къде се корени проблема хора, които нямат експертиза на
експерти по отбрана, по сигурност, да водят такава полемика и да си позволяват да говорят по такъв начин от парламентарната трибуна, който в някаква степен създава и погрешно възприятие на позиции и отбранителна политика като изграждане на държавата у хората. Да, това е политически инструмент. Вота на недоверие, обаче не трябва ли това да бъде променено? Експерти да говорят по специализирани теми. Ето, казах Ваня Григорова, ето ви го архипримера. Значи Ваня Григорова, с цялото ми уважение към жената, нямам нищо лично и така нататък. Тя не разбира от нищо, но това не й пречи, понеже е много приказлива, даже на моменти свъдлива, да събира някаква подкрепа в по, да ги наречем, когнитивно предизвикани, работещи, бедни и така нататък. По същия начин е това, за което питаш в парламент. Разбира се, че хора, които не са никакви експерти по нищо, камо ли военни, дигат цялата патаклама. Толкова е просто. Наивно ли е да се задава този въпрос? Наивно ли е дори да го обсъждаме? Господин Сталин. По принцип, политиците не са експерти в нищо. Те са по-скоро експерти в комуникацията и в поемането на някакви отговорности и провеждане на политики. Между тях има хора с претенции в Народното събрание, бивши пилоти като във Възраждане, бивши свързани с отбраната хора. Това не ги прави, разбира се, повече експерти. Експертите са в институциите. Проблемът е, че по един изключително грозен популистски начин се поставят въпроси, които са очевидни за всички български граждани, че армията е в много лошо състояние, че тя е докарана до там от десетилетия. Не може да стоварите върху едно правителство на 5 месеца тези проблеми и след това да казвате, ама защо сега страйкари, които не се произвеждали бронирани машини, ами те вижте, те F-16 са още по-стари, но се произвеждат с различни модификации дълго време. Без да е необходимо да си военен експерт, ако бръкнеш в Википедия, ще видиш, че американската армия е наситена с страйкери, 10 бригади са въоръжени с тях. Наскоро те участваха на бойното поле и в Украина, в Румъния има такива, така че когато решат да продължат да ги произвеждат, никакъв проблем няма да ги произвеждат. И на обратната страна казвате, ама защо дадахме нашите БТРи от МВР? Защото те стояха в складовете 40 години, никога не са ползвани и са на по-възрастни от нас, тук всички. И все още не са дадени. И нямат нищо общо с тези. И така стигаме до всякакви такива елементарни, популистки, крачмарски, би казал, заяждания, което... Това ли е всъщност, целта на този вот на недоверие? Втори такъв, чистата математика показва провал и на този вот. Това ли е всъщност целта? Целта е да покажем, вижте, ние сме опозиция. Политическо говорене и трупане на дивиденти. Хората могат да разберат много просто, че политическата цел на това нещо е провалена, защото тя първо не показва алтернатива на сегашното управление. Не просто математическа алтернатива. Тук се заявява една алтернатива на псевдомира. Дайте ние да се снишим, да си останем някакси сами, да не ни запали войната чергата. Това е руската гледна точка и тя по никакъв начин... Тя руската гледна точка не е просто руска. Това е тоталитарна гледна точка, защото в Русия има тоталитарен режим в момента, който е експанзионистичен. И всичките тези русофили, ако са загрижени за руснаците, аз не съм чул една добра дума от тях за руското население, което страда под гнета на Путин и което всячески се опитва да избяга и да напусне страната, поне по-активната част от него. Така че тази гледна точка не е политическа алтернатива и тя се самоопровергава в поредния вод. След енергетиката, те се опитват и двата да ги свържат, което пак е тотална демонстрация на руските експансионистични интереси. Сега и с отбраната. Тоест хората много добре виждат, че това, което се предлага, не е алтернатива на националната сигурност. България не може сама да си гарантира националната сигурност. Тя е твърде малка и слаба. Дори в най-великите си години на Първата световна война, България е част от военни съюзи. Няма такава страна, която да може, особено в свят, в който има суперсили, да гарантира сама националната си сигурност. Това става само в военни съюзи, в случая с най-мощния такъв НАТО. Те ни предлагат обаче друга алтернатива. Доколко обаче тази позиция проруската или, хайде да го кажа, евроскептичната позиция е по-податлива на част от обществото? Страх ме да кажа дали е по-голямата или по-малката, затова се възпрях. Или обратното, доколко обществото, в каква част тази теза влиза така умело и се попива? Еми, така, периодично се появяват социологически проучвания, свързани с тази тема. Но не може така едностранно да гледаме на нея. Може би
Най-добрият отговор на този въпрос е да погледнем какво се случи на местните избори и на парламентарните преди това и така ще си отговорим къде е мнозинството от гласуващите обаче. Защото тези, които не гласуват, ние не знаем те не са малко, в каква посока биха завели. С оглед на избирателната активност. Да го направя. Така че за сега няма много индикации, че един вот на недоверие или така това... тези крясъци, които непрекъснато идват от парламента по тази линия, могат да променят нещо по отношение на нашата геополитическа ориентация. Ако трябва да свържем тази дискусия сега в пленарната зала с изборите, балотажето конкретно в София, понеже споменахте Ваня Григорова на няколко пъти, идеологически избори ли направи София или не до там можем да го титуловаме като идеологически? Първо, голяма част от София отказа да гласува това, което и Пламена казва. И това е супер важно и в някаква степен може би тревожно. Защо тревожно? Защото видяхме, че Васил Терзиев, който в крайна сметка спечели с, както се казва, с фотофиниша, едва ли не трябваше да определи какво се случва. Това е защото тази вълна, лява популистка вълна, за която говоря, тя успява, разбира се, защото е много, изказа много много прости, разбира се, много лъжливи тези, които не биха ни завели в зададена улица, но те така разпалват много от тези, които нареках работещите бедни, белите гета на София и така нататък. Много от тези хора, които по някакъв начин, част от които, както сочи и социологията, до сега дори не са били активни, изведнъж се припознават във всичко това. Докато да ги условно наречем десния предприемач, какъвто е Васил Терзиев, там може би трябва да се отчете една грешка, че понеже нали, традиционно 30 колко години София трябва винаги да е синия и така нататък, и в общи линии той се държа като фаворита, обаче накрая се, в смисъл след, образно казано, след 90-та минута се наложи да поработи в последния момент, за да спечели все пак тази победа. И разбира се, това е добра новина. Не знам колко е добра обаче на фона на наистина на резултата, за който говорим за... Говоря за, отново за госпожа Григорова, защото това като нищо може от и такъв някаква игра на сенките, каквато е вота на доверие, защото всички тези, които го предизвикаха и които биха го подкрепили, те всъщност не казват нищо друго, освен ние сме тук, ние пак сме тук. В смисъл, ето има опозиция и така нататък. Тоест, има политическа алтернатива. Те много добре знаят, че няма да постигнат нищо. Но това може да се окаже една много, много опасна стъпка за резултата в София и не само, много опасна стъпка в ляво. Добре, отговорете ви по отношение на вашето виждане идеологически ли беше избора в София и ще погледнем към пленарната зала какво се случва. Аз мога само да добавя още няколко неща към това, което Нойзи каза. Първо, кандидатурата на Васил Терзиев не предизвика ефектът уау, който се очакваше още в самото начало да предизвика една нова дясна кандидатура. Нали, трябва да сме наясно. Второ, разпределението в Общинския съвет в София... То е общо за цялата страна на практика. Ние виждаме много шарени общински съвети в цялата страна и е нещо като мини-ми на разпределението в Народното събрание. Така че това също изигра някаква роля, освен ниската избирателна активност. Тя беше ниска тази избирателна активност и може би защото много от избирателите не припознаха своя човек, в това число и Васил Терзиев. И е много показателно това, че обикновено кмет дърпа листата, но в случая с Терзиев, както и с кандидата на ГЕРБ Хекимян, се случи обратното. Така че вотът не е само идеологически. И говорейки за идеологически вот, може би е добре да започнем да възприемаме София като една малка България. Защото ние от десетилетия говорим за синя София. Тя вече, но в София живеят всякакви хора, от всякакви прослойки, дошли от цялата страна. И от тази гледна точка сега те първо предстои да се, как да кажа, да се изненадват новите, защото по половината и повечето от тях са нови политици, даже не са и политици в Общинския съвет, че ситуацията е коренно различна. Тя само външно напомня на парламент. За разлика от Народното събрание, където
има първи, втори, трети мандат, има криза, политическата криза може да се разреши чрез разпускане на Народното събрание, предсрочни избори. Тук няма такова нещо. Тук и кмета, и общинския съвет са пряко избрани от хората и мандатът им е 4 години. Сега имаме казус обаче за председателя на общинския съвет. И общината не може да работи без общинския съвет, нито без кмет. А общинския съвет не може да работи без да бъде избран председател. И ако той не работи 3 месеца, по закон трябва да се разпусне и да се проведат нови избори. Тоест, сглобката тук е наложена от самия закон и от начина на делегирането на власт от избирателя. И при тези политически линии, които са създадени в София, това ще бъде много трудно, защото ППДБ беше и Спаси София бяха срещу ГЕРБ, срещу модела на ГЕРБ, макар и не толкова отчетливо в кампанията. На балотажа бяха срещу БСП. Има решение да не са, да не са с Възраждане, т.е. на тях им остават единствено групата на Вили Лилков от трима души и на ИТН, които и независими, т.е. индивидуалният депутат на ВМРО Карлос Контрера, това са 7 души, които не стигат за мнозинство. Тоест, трябва да се правят много, 31 много странни компромиси. Или да се върви към нови ротации, както в парламента на председателство. Или да се намери представител от малка група, като от ИТН или от Вили Лилковата. Тоест, трябва да се търсят някакви сглобки и те да се представят, да се разкажат на хората не като сглобки, а като просто технологичен начин да може да работи този парламент. Защото стигнем ли до нови избори, мисля, че тогава погромът за всички големи партии ще бъде чутовен. След малко ще продължим тази сюжетна линия с интригата, която се заплете в Столичния общински съвет, защото вече има спекулации. Ние като журналисти успяхме, гледам по мен, защото с нея коментирахме темата. Има вече така прогнози. Кой може да разреши пъзела и да си дойдат на местата всички общински съветници, начало с председател на общинския съвет, но затова след малко отиваме към пленарната зала, за да видим докъде стигнаха депутатите. То пък сега няма никой на парламентарната трибуна. Тошко Йорданов бил слязал току-що от нея. Подозирам каква е била политическата му заявка, като имаме предвид, че той е председател на една от парламентарните групи, с чието подписи този вот на недоверие беше внесен. Кирил Петков ли е това? Да го чуем. Уважаеми госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми министри, уважаеми народни представители. Нека да обсъдим реално каква е българската стратегия за отбрана и какво целим да постигнем с нея. Българската отбранителна стратегия е да модернизираме българската армия с технология от 21 век. Отбраната на база на стари руски машини може да предизвиква носталгия в някой от вас. Но реално днешната им реализация и реална боеспособност е с пъти по-лоша от технологиите, които българското правителство придобива на база на настоящата стратегия за модернизация. Например, радарите на F-16 Block 70 могат да проследяват 20 цели и да засичат въздушни наземни цели на 300 км. Цел с размер от 1 квадратен метър може да бъдат засечени на 135 км. МиГ-29 може да проследява максимално само 10 цели и да засича въздушни и наземни цели на най-много 245 км. Или 55 км по-малко от способностите на F-16. Защо това е важно? Например, ако F-16, Block 70 и МиГ-29 се движат един срещу друг с максимална скорост, българският пилот на F-16 ще засече идващия МиГ-29 цели 40 секунди по-рано. Преди МиГ-29 дори да знае, че има насрещен самолет. 40 секунди по-рано означава време за реакция, която може да е разликата между успех и неуспех на мисията. Това могат да бъдат 40 секунди разлика между живота и смъртта на българския пилот. Това може да бъде разликата между спасени хиляди невинни жертви или техния трагичен край. Колеги, знам, че непрекъснато в нашата риторика се говори колко е скъпа модернизацията, колко точно
Струва. Но реално, колко точно струва живота и здравето на българските мъже и жени в униформи? Колко точно струва предотвратяването на хиляди невинни жертви? Как всеки един от вас би се чувствал, ако днес, седяйки на тези удобни кресла в Народното събрание, не подкрепите настоящата стратегия за модернизация и един от вас ще, и всеки един от вас ще бъде реално отговорен, ако тези трагедии се случат. Аз вярвам, че българската армия заслужава най-добрите технологии за отбрана. Вярвам, че и въздушната, и сухопътна отбрана трябва да се модернизира едновременно, за да имат оперативна съвместимост. Трябва да имат и оперативна съвместимост с нашите съюзници от НАТО. Ето защо аз се радвам, че едновременно придобиваме и F-16 Block 70 и сухопътните страйкери, защото така българската армия може да има отбранителна способност, която наистина да е модерна и базирана на технологиите от 21 век. Само така може да имаме истинска сигурност за граждани и да сме добри партньори в НАТО. Но за мен лично най-важното е, че тази инвестиция в модерната отбрана има ефект на възпиране. И заедно с способностите на нашите съюзници от НАТО да направим така, че България никога да не влезе във война. Реално това е начина да гарантираме мира в България и всички българи, български граждани да бъдат спокойни. Аз подкрепям стратегията на министър Тагарев. И вярвам, че популистското говорене, тънките сметки, спестяването на средства са не само в ущърб на българската армия, но в ущърб на сигурността на българските граждани. Истинският патриотизъм е да имаш армия, която е боеспособна, да се погрижиш за мъжете и жените в униформа, да се инвестира в най-модерната техника и българската армия да е добре финансирана. Армия, която да пази България в несигурни времена. Защото най-висшият национален интерес на България е да бъде сигурна, мирна и устойчива. Благодаря ви. Благодаря ви, господин. И така, чухме и Кирил Петков от парламентарната трибуна. Нищо ново. Ясно е, че ще защитава правителството. Взетите решения, тази посока, която така пазят и изявяват продължаваме промяната и демократична България. А ГЕРБ също не очакваме да подкрепи този вот на недоверие. Почти сигурно е, че мнозинството ще го отхвърли. Това ще е втория вот на недоверие, който няма да мине. Да видим опозицията дали ще се спре. На този фон колегите ще ми дадат знак след малко. Борисов е говорил тази сутрин в кулоарите на парламента с изявление по отношение на изборите, до които стигнахме и с вас като коментари, за обаждане и разговор, който Борисов е имал с Петков. Ще спра до тук, защото точните му думи ще ги видим след малко. Имам и цитат, но искам да се върна на... готови са колегите. Нека да чуем Борисов и ще се върнем след малко и на председателя на Общинския съвет в София. Но първо Борисов. Аргумента да се дава казахте, че сте изпълнили евроатлантическите си ангажименти в момента. Отделно Томислав Дончев коментира, че ситуацията, в която се намирате е гнусна. Защо продължавате да държите правителство? Защото няма алтернатива на това. Макар че в последните седмици ние видяхме новата алтернатива на ПП, Възраждане и БСП. Явно и видно. Въпреки че е гнусна ситуация. И искам тук да напомня на господин Петков, че беше петък към пет и нещо вечерта. Той ми каза, че ако не бъде избран Терзиев, ще падне правителството. Тогава аз от Самоков призовах ГЕРБ и благодарение на тези гласове правителството остана, като се избра господин Терзиев. Той заради Петков са подкрепили Терзиев, така ли да разбирате? Моля? Заради Петков са подкрепили Терзиев. Да, и затова ако си спомняте, аз казах, ще гласувайте за кандидата на правителството. Защото той в прав текст ми каза, че ще падне правителството, ако не вземат София. Как коментирате думите на Борисов? Какво значат те към днешна дата след изборите? Защо това изявление, това споделяне за това обаждане лично между него и Кирил Петков
сега излиза. Каква е целта на той това казва, изявление? Ако трябва с едно изречение да го преведем. Благодарение на мен има правителство. На неинтригантски език, да, точно така. Аз крепа цялата тази конструкция в момент. Обаче сега, по начина по който го казва, това е сега да те развесела малко, това е сега едно аз да кажа, понеже и аз подкрепих Терзия в петък вечерта, че моите хора в Инстаграм, които са малко повече от 4500 човека, те са го избрали. Разбираш, и това има същата тежест, ако се разбира шегата в случай. Така че от това нищо не следва, освен това, което казахме. Аз. Значи тук смисъл и да се дърпа на зад, така да се каже, свръх аза, излиза напред. Това го наблюдаваме почти всеки ден. Да, това може би не ни очудва толкова. Да. Не. Всеки ден го виждаме това като процес. Сега в интерес на истината Борисов действителност онзи петък вечер каза кандидатът на правителството. Но го каза няколко дни след като преди това беше подкрепил така по същия този завуалиран начин. Първото му изявление беше по-скоро в подкрепа и посока на Ваня Григорова. Резултата го видяхме накрая при разбивките на социолозите. Оказа се, че над 45% от електората на ГЕРБ е гласувал за Григорова. Това е просто обективната истина. Аз мисля, че Борисов в рамките на тази кампания ошушави буквално избирателите на ГЕРБ. С разнопосочни сигнали в рамките на буквално на 5 дни. Социолозите и психолозите могат да кажат кой сигнал има по-голям ефект. Първо винаги има първия. Трябва да минат 2-3 дни, докато хората осъзнаят тъкът заглавията. Борисов подкрепи Григорова, независимо с какви думи точно. Докато това нещо отмине, вторият ти сигнал вече звучи като някакво... Той е заглушен от първия. Да, заглушен нестандартно обяснение. На всичкото отгоре той гласува в 5 часа в неделя, в най-късен час. Това също е знаково. Това е показва сигнал към тези избиратели. В крайна сметка ние не знаем колко от избирателите на ГЕРБ изобщо са излезли да гласуват на втори тур. Между другото, извинявайте, само една скоба. На предишните избори парламентарни, които бяха, всъщност Борисов винаги гласуваше преди обяд, ако не се лъжи. Точно така, всички политици гласуват преди обяд. Гласуват сутрин, за да могат да увлекат хората и те да излязат пред урните. Но мен тук ме дразни друго. Тази, как да кажа, просташка етика, ако изобщо може да нарече етика, той противоречи в понятията, която въведе още ИТН и все повече се засилва. Дейците в политиката започват да изваждат някакви свои разговори, да се компрометират един друг, но те участват в тях всички. Това постоянно играене на зад кулисите, пред кулисите по един компрометиращ начин за противника, мисля, че изключително обидно вече за публиката. Дайте пак да разсъждаме на целта. Това е безобразно. Азът, политическото его ли е само или има и нещо друго, което се търси като ефект на едно подобно изказване, на едно такова вадене на лични разговори, защото това е личен разговор между тях два. Да, Борисов не за първи път вади лични разговори. Да, мисля, че даже така Тошко Йорданов успешно му подражава, нали, по тази линия. Сега, и тук има нещо, което може би не е да комуникирано достатъчно, то пак остава в сферата на неофициалната информация и тя е, че Борисов по отношение на тези избори в София имаше проблем вътре в самата партия. Защото по-голямата част от актива... Това е едно на ръка, но по-голямата част от актива му беше готов да подкрепи Ваня Григорова, само и само да не е Васил Терзиев. Така че до някъде, може би, тези думи от днес резонират и в това раздвоение на Борисов преди гласуването на балотажа, на което станахме свидетели. Защо е важно днес Борисов да извади тази информация? То не кой знае какво от гледна точка на факта, че пак пореден епизод, повторение на нещо, което сме виждали от политиците да си варят като разговори лични публично. Но има ли нещо скрито? Каква е целта тук? Или е просто единствено азът, за който ти заговори в началото на коментара си? Не знаем дали имало такъв разговор. Чули сме едната страна. Чули сме едната страна, да. Така е. Абсолютно си прав. Но изписва и да има и да няма. Тук се търси съвсем с нещо друго. А именно ще се опитам пак през футболна метафора. Значи няма само вие да разигравате топката. В смисъл, ние заедно сме един отбор. В смисъл, ще ни подавате и на нас, защото не може така.
А иначе моето подозрение е, че Борисов гледа с достатъчно дълъг хоризонт на това правителство. И всъщност те просто са, така да се каже, се заплашват в стил, ако така продължаваш, ще се разведа с тебе, обаче ще останем заради децата, в крайна сметка. Нещо такова се получава. Същата ли беше играта, когато на предишните заседания имаше едно, което нямаше кворум, тъй като ГЕРБ и ДПС не влязоха да се регистрират. А ГЕРБ се събираха на съвещания един път в София, втори път във Велико Търново. Всъщност, не е ли същата игра? Ние ви показваме, че вие не можете без нас. Да, да, безспорно е същата игра. И на практика той Борисов казва, аз ви го избрах. Тързив, което е нахално, защото не е и вярно. Той не може да покаже, наистина да обори екзит половете, в които по-голямата част от гласувалите на втория тур от ГЕРБ бяха за Ваня Григорова, по-малка част за Васил Тързиев. Друг въпрос е колко изобщо са гласували, нали? Освен това да се държиш така с избирателите си, аз мисля, че Борисов вече има проблем в собствената си партия. Това не се вижда много медийно, но сигналите, които трябва да четем и от Десислава Атанасова и от Делян Добрев, не са непременно контролирани, мисля си, сигнали на ето сега да има различни критични мнения. Струва ми се, че обективна предпоставка е хората да са изнервени от избирателите на ГЕРБ, защото са превърнати на маймуни. Особено на тези избори в София. В крайна сметка това е мажоритарен вот и не може лидерите да се лашка между един и другия. Особено когато е извадил кандидат, който е унижение за тях. Той не стигна до балотаж. Това е лична отговорност на Борисов. И той се опитва всякак си сега да я прехвърли на всички останали. Той бяга от тази си отговорност, че ГЕРБ, която управлява 18 години София, не стигна до балотаж. Това е негов личен избор. Напомняте ми с думите си за прогнози, които наскоро чух тук в студиото от други гости и ваши колеги, че идва момента за вътрешния преврат в партията, партийния преврат, свалянето на Борисов, което първосигнално звучи твърде крайно. Доколко обаче е възможно да влезем в такъв сценарий и да тази прогноз да бъде реалистична? Не, на този етап. ГЕРБ е Борисов и Борисов е ГЕРБ. Между другото, професор Дайнов, сега се сетих, той лансира тази хипотеза и нещо, което очаква да се случи, не знае кога това точно, но назрява. Това иска да стане това, отколкото реално да стане. Има ли предпоставки наистина покрай вътрешното напрежение? Има амортизация. Има и известна доза загуба на тези избори. Това предполагам сте го комуникирали много пъти вече. Е комуникирано кой какво спечели, кой какво загуби. Това до някъде е напълно нормално. Все пак тази партия съществува от 2007 година, ако не се лъжа, като гражданско движение. Но за мен категорично партията това е нейният лидер и съответно обратното. И друг път сме говорили обаче с теб тук, че колкото и еднолично да изглежда, че Борисов взима решенията, тази партия е някакъв жив организъм. И местните избори го доказаха. Ето, дори вчера видяхме дългогодишния кмет на Ловеч напусна партията заради несъгласие. Тоест, нали, ще има вероятно такива локални засилващи се явления, но по никакъв начин не можем да обричаме така ГЕРБ на изчезване към днешна дата. Поглеждайки резултатите от местните избори, едно голямо, не би го нарекал, просто някакво сбито ядро, а изключително много хора им зависи прехраната от мастодонта ГЕРБ. Това е което окей, ще има, може да има центробежни сили, може да спекулираме с това, че някой начало или включително Делян Добрев и така нататък в един момент могат да се отцепат дори от партията, да се опитат да върват по някакъв свой път, викайки ние сме истинските ГЕРБ и така нататък. Време е за промяна и прочее, и прочее. Но това всъщност нищо не значи, защото наистина съм съгласен с Пламена, че има още доста време преди това, което той е wishful thinking, за който говорим, е смисъл хора, които искат Борисов да се продъни в дън земя. Това просто не ми се вижда много вероятно на този етап и го казвам отново с идеята за това, което му викат сглобка, защото тази сглобка е единствения шанс на всички да държат властта по някакъв начин. Макар и с отвращение към партньора и прочие, защото абсолютно са наясно, че в момента
дори на пролет или когато и да се направят парламентарни избори, двете най-големи партии ще са с сходен резултат, никой няма да може сам, няма с кого съответно. Няма да е и ще трябва на ново същото няма нещо. Няма да е променено да разпределението да на политическия терен. И според мен Борисов е затруднен от скъсяване, така да се каже, на стратегическата си перспектива. От една страна, него му е ясно, че той трябва да крепи това правителство, доколкото е възможно, по чисто геополитически причини. Тоест, ние постоянно сме в тези игри на, да, на разводи, но с името на децата и така нататък, безкрайни караници. Но от друга страна, той вече губи резервната писта за нови партньори. Евентуално, ако все пак се стигне до сваляне на това правителство, да формира нова коалиция с ДПС и Възраждане. Възраждане е големия резултат от тези местни избори, че Възраждане се губи. Тя започва да изчезва за сметка на едно ново ляво в лицето на Ваня Григорова, което вече по чисто идеологически причини Борисов не може чак до там да отиде. Той може да отиде с националистите и да ги, как да кажем, да ги нормализира, да минат по в центъра, още повече българите са русофили и така. Биха приели едно такова по-умерена прозападна, пронатовска политика, но чак с комунистите, нали, и то такива ярки, като Ваня Григорова, не може да отиде. Фактически неговата перспектива се стеснява и той започва да се изнервя. Според мен това му личи. Добре, на финала сме наистина с по едно изречение. Искаше ми се да поспекулираме как ще се разреши интригата и големия въпрос за избора на председател на Столичния общински съвет, защото тази институция на практика, този орган на институция на практика в момента не може да проработи. Кой може да оглави Общинския съвет и да е компромисната, обединителна, звучи като клише, но да, фигура? Те са няколко хипотезите тук и спекулациите, които вървят. Най-основателната от тях е в един момент да бъде обявена номинацията на Вили Лилков, защото такава няма за момента. И тъй като гласуването е тайно, той да бъде подкрепен от ППДБ, съответно собствената си партия и от ГЕРБ. Тук въпросът е дали спаси София. Как ще го приеме Борис Бонев? Би подкрепила тази номинация. Как ще го приемат и дали няма да излязат всъщност в опозиция. Допускате го, че е възможно. По-скоро може пък и да се превърне в една 4-годишна предизборна кампания за самия Бонев. Самия кмет. Бонев. Да. Кандидат. Кой знае. Най-важното е това, което Веско каза, именно, че да не забравяме, че тук няма възможност за развод. В смисъл, 4 години ще живеят заедно в един апартамент и няма мърдене, така че колкото по-бързо се разреши тая разправия, която се очакваше, вероятно толкова по-добре за София. А може и думите на Борисов да се тълкуват и като един вид оправдание към днешна дата, защо ГЕРБ към момента не подкрепя кандидата на склопката. Мисля, че наистина отговорността на ППДБ в Общинския съвет е да покаже някакво лидерство, защото ако те се провалят, този резултат, който сега спечелиха, ще им се стори космически на следващи избори. Благодаря ви много. Беше изключително интересна среща, любопитен анализ и ще ви очакваме отново в този формат.